Скъпи брати и сестри, приятели, добре дошли тази сутрин в нашия полицен дом. Тази сутрин на площада ще се развяват знамена, победни, ще се демонстрира сила, мощ, военна мощ, ще се показва колко сме силни и как ще побеждаваме врага. Ние пък тук ще видим къде идва нашата победа, кои са нашите оръжия, с които ще воюваме и които воюваме всеки ден, се припомняме тези вечни истини и да хвалим нашия Господ. Ще прочета няколко стиха от 20 глава на втора книга на Летописи, след което ще се помолим. Нека да се изправим. Йосафат се стана и каза: Слушайте ме, юдеи, и вие, ерусалимски жители, вярвайте в Господа нашия Бог и ще се утвърдите. Вярвайте на пророците му и ще имате добър успех. Тогава, като се посъветва с народа, нареди някой от тях да пеят на Господа и да хвалят великолепието на Неговата святост. Като излизат пред войската и казва: Славословете Господа, защото милостта му е до века. И когато почнаха да пеят и да хвалят, Господ постави засади против амонците и моавците и против онези от хълмистата страна, които бяха дошли против Юдея, и те бяха поразени. Амин. Господи, благодариме Ти за доказателството, че когато сме в Твоята ръка, когато приемаме Твоята воля, когато сме в Твоята воля, изпълняваме и се покоряваме, Ти ни даваш Твоята победа. Казваш ни, че и когато хвалим Твоето име, когато се покланяме в Дух и Истина, Ти извършваш онази победа вместо нас, която ние не можем. И затова тази сутрин ние издигаме глас на поклонение и на хваление, знаеки, че крайната победа е осигурена. Че Господ Исус възтържествува над смъртта и над ада и ни подари тази славна победа. Благодариме Ти за разбирането, за смисълът на воюването. Това, че Ти си, който донася всяка победа и само на Тебе разчитаме в нашите ежедневни битки и в нашите борби. Прославяме името Ти. Амин. Нека да пеем три песни. Ти, Боже, за нас даде най-скъпи дар. Една обичана стара песен. Да изпеем по живо, ако е възможно. Oh.
Бога, храбро ще вървим, Той ще побеждава враговете ни. Можем ли да кажем, че това е факт в нашия живот? Вървим ли храбро или със съмнение? 579. Ще видим как е пеем.
откровение, определени стихове от 12-та глава. И стана война на небесата, излязоха Михаил и неговите ангели да воюват против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели. Нашите и беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами целият свят. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. Исус сие глас на небесата, който казваше, сега е спасението, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия Христос, защото без сварението е ангелът на нашия Бог, който ни гради в дневния и нощен пред нашия Бог. А те го победиха чрез кръвта на Агнеца и чрез словото на своето свидетелство. Ако забрави седния ангел, се чува силни възпорени за сата, които казват, световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос, и той ще царува за вечни векове. Амин. Чух случка аз така. Какво ли сме чули? Сега ще изпеем тази песен. 365-та Oh.
чувам как някои от вас пеят много силно и здраво, както подобава. Надявам се тази победа да е тяхна и всички ние да бъдем по-ентусиазирани, когато пеем песен, още повече за победата. Тази сутрин сваранието, редиците са ми доста уредяли и има причина за това, която след малко ще поставим пред Бога в молитва. Около 70-80 души от църквата са в Белинград на един семейен лагер, заедно с много деца. И това е причината днес да няма неделно училище. Всички те са там и имат добро време, 3-4 дни на общение и занимание и свободно време, разбира се. Друга част от младежите пък са в Асеновград, общо младежко събиране. Така че едно 100 човека липсва днес, но ние сме тук и ще чуем какво ни каза Божието Слово от книгата Откровение, 20-та глава. Нека да се изправим. И видях, че от небето слизаше един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змея, древната змия, която е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. И дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в езерото от огън и сяра, където се извярат и лъжат рога и ще бъдат мъчени в деня и нощен до вечни векове. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И 21-7 стих. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. Амин. Нека Бог да прибави своето благословение, разяснение, вдъхновение и ръководство за живот чрез това слово. Благодарим ти, Господи, за привилегията да сме заедно в молитвения дом, да издигнем песни на хваление, на благодарност, на възхита за победата, която имаме в Тебе, за това, че Ти остана на кръста, че допусна и смири себе си, така че да изпиташ кръстната смърт напълно за греха на целия свят и за нашите грехове. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за силата на възкресение, която преодоля това, което Сатана ни очакваше. И тази победа днес, която имаме, е в Тебе. И ние се молим да бъде наша чрез вяра и упование, чрез пълно предаване на себе си, чрез едно пълно общение и взаимоотношение с живия Господ, който днес ходатайства заедно с нас, с думите, които ние сговаряме, с думите, които изговаряме, с мислите ни. Господи, молим Те да бъдеш наш цар и Господ, да бъдеш наш спасител, наш вдъхновител, наш ръководител във всяка една стъпка от нашия живот, защото няма при кого други го да отидеме. Благодарим Ти за смисълът на живота, който имаме, благодарение на Твоето свято Слово, от първата до последната страница, в която ти ни говориш за чудното творение, за това творение, което беше променено след грехопадението, но за новото творение и новата земя, което четем в книгата Откровение. За живота, който днес имаме в този грешен свят, за чрез Твоя Дух, молим Те да изпитаме сладостта от това общение, мирът, който Ти ни даваш, и да го разнесем и навън, когато излезем от Твоето присъствие. Бъди чрез Духа Си във всеки един от нас, като ни учиш, като ни наставляваш, като ни помагаш да напредваме, като ни даваш глад за Твоето Слово, като ни даваш възможности, отворени врати да кажем и на други, които
стоят в духовно невежество и загиват поради греха. Молим Те, благослови нашето свидетелство. Нуждата ни е голяма да имаме тази смелост и тази увереност в Тебе. Молим Те да благословиш и младежите, които са в Асеновград, да бъдат ентусиазирани, като видят останали други младежи, как преодоляват светът, как преодоляват, как напредват в вяра и упование. Благослови и семействата, които са от църквата и които се учат да имат по-добри взаимоотношения вътре в семейството. Как по-добре да възпитаваме децата си, как по-добре заедно да бъдем част от едно тяло и същевременно добри и Твои свидетели, граждани на Твоето царство и на Твоя народ, между който си ни поставил. Ние се молим за този народ да има по-голяма светлина. Тази светлина, която започна от светите брата Кирил Методи, да продължи с по-голяма сила и през вековете, когато това слово е било пренебрегвано, да дадеш днес ново начало, ново благословение, за да видим добри времена, хора да се спасяват. Дай ни тази благодат и тази милост. И затова се молим с молитвата, която ни научи да казваме заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляб наш насъщи, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме. Не съм отворил някои от детските приказки.
в няколко стиха от книгата Откровение намираме доста пълно описание на този страшен враг. И видях, че от небето слизаше един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той лови змея, древната змия, змия, което е дявол и Сатана, се казва в 20-та глава. А в 12-та глава, това, което прочетохме ответно, допълнително разбираме, че този змей е огнено-червен. С това се показва неговата кръвожадност. И 7 глави и 10 рога. Аз приемам, че змеят е един преувеличен образ на змията, която въплъщава изначално видимото дяволско явление, така както го откриваме още в началото на книгата Битие и в 3-та глава. Така чрез него за обикновения човек се подсилва пагубната му мощ. Народът има няколко други понятия, освен змеи, ламя, хала и се развиват всякакви фантазии, по-скоро суеверия, резултат повече от непознаване на Божието Слово и принизяването му на различни образи. Ние обаче имаме нуждата от убедителна тръга. Осъзнавайки, че не можем сами да се справим с злото, с греха, с Сатана, с света, с плътта, ние купнем за един, който може да се справи с всички тях. Имаме нужда не от майката на Спасителя, не от светиите като Георги, които иначе са добър пример за подражание на вяра. Имаме нужда от самият Исус, защото Той извоюва на Голгота тази победа срещу греха, понеже като свят е невинен, понесе един грехове на кръста. И кръвта на Агнеца е приета от Отец като свята жертва. И тя става вечно умилостивение за греховете ни. В един от стиховете ни се казва, че този змей всъщност е древната змия, която е дявол и Сатана. Когато говорим за змията, вие знаете, че ние, християните, не трябва да имаме нищо против животните в природата, макар да не обичаме срещата с змия. Нали никой от нас не обича да среща змия. Имаме вътрешна отврат, която е видим. И със право. Обаче християните би трябвало да бъдат еколози и да уважават и да опазват видовете в природата. Ние имаме предвид, като говорим за змията, тези характеристики, обяснени от конкретни библейски текстове, която е описана като преобраз на дявола. И така, най-напред ще говорим за това как змията ни разкрива характера на Сатана. Първо място, разкрива ни се, че се извърши една промяна. В Битие, 3 глава, 14 стих, се хвърля известна светлина върху това как змията първоначално е изглеждала и как се променя. Явно е имала крака, защото се казва, по корема ще се влачиш. Променя се и начинът ти на хранене. Божието наказание за нея е обобщено с това. Проклета да се измежду всички животни. Това е един разбираем и достъпен за нас начин да схванем промяната, който нейният прототип известно време преди Едем е претърпявал в небето. И тази отрицателна промяна ни обясняват пророците Исаия 14 глава и особено Езекиил 28 глава. Първоначално той е бил създаден като Луцифер, син на зората. Тук може да видите една илюстрация на Доре към изгубения рай на Нютон. Той всъщност представлява дълбочината на моралното падение. Той е най-опасното същество от всички Божии създания. Той е нашият враг. Първоначално е бил херовим, казва се, пълен с мъдрост и съвършен по хумус. Това разкрива две от заблудите относно Сатана, които се ширят. Хората си мислят, че той е грозен, че той е отвратителен, но Езекиил ни казва, че той е съвършен по красота. Ако можехме да го видим, няма
да видим едно отвратително създание, описано често с рога, опашка, копита. Това, което ни се казва и което ни се описва като Сатана, е всъщност древният гръцки и римски бог, великият Пан. Богът Пан. Това не е Сатана, който стои за този образ, макар че стои за поклонението на бога, измисления бог Пан. В древният град Пергам има останки от храма, посветен на този бог Пан. Представен по този начин и на други места, където има древни руини. Но Сатана е хитър, разумен, умен, мъдър и ние, никой от нас не може да бъде равностоен противник за него. И ще бъдем победени, ако се опитваме да стоим със собствени сили срещу него. Защото той не е само красив. Той е пълен с мъдрост. Това е начинът, по който е представен в писанието. На второ място, той е хитър. Не само хитър, но и човекоубиец. Господ казва, той беше от край време човекоубиец. Сатана е тази стара змия, която е бил от начало в Едемската градина и оттам започва неговото човекоубийство. Статистиката днес е същата. Най-много хора загиват от охапване на змии. Няма друго същество, което да погубва така хората. Особено в Индия и в други места, където змиите са най-разпространени. Човекоубиец. Трето място, той е клеветник. Той е наречен клеветник, което идва от гръцката дума за клеветник или обвинител, дяволос или дявол. Думата дявол означава обвинител, клеветник. В Откровение 12 глава 10 стих е наречен клеветникът на нашите братя. Затова ние имаме нужда от застъпник, от адвокат, от ходатай пред отца. Защото ние изказваме, днес имаме големи проблеми с дявола днес, на тази земя, всеки ден. Но ще бъдем изненадани колко по-големи проблеми имаме горе, когато дявола непрекъснато дебне някоя наша дума, някоя наше действие и ги занася пред Бога и казва, видиш ли това човек какво направи? И той постоянно го прави. И точно за това имаме нужда от адвоката, от ходатая Исус, който Йоан казва, личица мой, пиша ви, да не съгрешите, защото ако съгрешите, имате един клеветник. Ако съгрешите, имате обаче ходатая пред Отца Исус Христос праведния. Амин. На четвърто място той е прикрит и незабележим. Камуфлажната маскировка на змията е идеална за това. Тя е тиха, прикрита и причаква жертвите си, докато дойде правилният момент. Той прави същото и с нас, в нашия живот. Само ни причаква да се отпусне малко, да бъдем небрежни. След това тя е незабележима. Едно от теченията на либералното богословие отрича изобщо съществуването на Сатана като личност. И някои от служители от евангелските църкви на времето. Някои от служителите на нашите църкви са били повлияни от това богословие. Няма Сатана. Има само зло, има само грях и трябва да се пазим от злото. Божието Слово ни казва, че Той е личност. За нас обаче често е незабележимо. Змията отравя жертвата си, задушава я и я поглъща. И много често поглъща на много по-големи неща, отколкото е възможно на пръв поглед. Някой е казал, Сатана трябва да е страшен като лъв, по-страшен като змия, и най-страшен като ангел. Това е резултат от неговата прикритост. И така хваща
хората и днес. Говорейки за дявола, обаче ние трябва да бъдем много внимателни, не трябва да бъдем зловещи, небрежни, не трябва да се опитваме ние да го измамим с наши сили, защото той е сериозен, опасен служител на злото. Бог ни казва какъв е той. Има опасности, които трябва да отчитаме, тъй като всеки ден се сблъскваме с него. Противопоставяме се с княза на тъмнината всеки ден. И ако не с него, то поне с един от демоните. Лично може да не контролира никой от нас, дай Боже да е така, но дай и с други хора около нас, които търсят помощ. Затова се пазим и отстояваме в името на Исус. Отблъскваме го в името на Исус, защото само Той може да го победи. Някой ще се пита съвсем основателно на второ място, сигурно ли е победата? Е или само за някои, за супергерои, такива, които са описани в 11 глава, например на послание към римляните, към евреите, извинявам. Сигурно ли е победата за всеки един от нас? Защото гледаме около себе си, виждаме в нашия народ белязан от морален упадък, от духовен бунт, и си казваме, няма нужда да бъдем побеждавани отвън, защото ние сме проядени отвътре. Ние се побеждаваме сами, отстъпваме Божиите принципи, библейските принципи и се самоубиваме. Навреждаме сами на себе си. Нашият проблем обаче не са ниските доходи, не е инфлацията, не е рейтинга на световните агенции, не е бюджетният дефицит или дори престъпността. Нашият най-голям проблем е грехът. Нашият най-голям враг не е Иран, Северна Корея и са беженците. Нашият най-голям враг е грехът. Четох преди време, че в Ирак, Южен Ирак, има едно място, наречено местните Едемската градина. Още по времето на Садам Хюсейн те се опитвали да направят възстановка на Едемската градина. Наистина, предполага се, че тя е била някъде в Месопотамия. И засадили едно дърво, което нарекли Адамовото дърво. Но след дълги години на конфликти, на военни действия, областта, в която се предполага, че се е намирала Едемската градина, сега е потънала в руини. Това, което е било замислено да се превърне в туристическа атракция, днес е едно запустяло и неприветливо място. Изчезнало е и дървото на Адам. Настоящото състояние на тази област, знаем, се дължи на противопоставяне, на политическо противопоставяне, на опустошение от войната, от конфликтите. Местните обаче се надяват, че след приключване на тези конфликти, когато бежанците се върнат отново в същата област, ще възстановят това и отново ще привличат хора. Истината е друга. Ние загубихме Едем много, много по-рано. Загубвайки Едем, ние се отстранихме от Бога. Ние се отстранихме и се отдалечихме един от друг. Сигурна ли е победата? Се питаме. В това състояние, в което се намираме. Не мога да се намеря работа, казва един. Друг казва, не мога да простя на тези хора, защото така и така направиха преди с мен. Трети казва, вярата ми е разклатена. Струва ми се, че Бог ми е изоставил. Тези мисли, съжаление, навестяват и иначе искрени християни. Тези мисли са навестявали главата на Исус Навин, който е загубил своя приятел и водач Моисей. Моисей е мъртъв. Представете си тази скръбна вест. Този страх от неизвестното, който са притискали бъдещия водач. Моисей е мъртъв, но Бог е жив. Въпреки това, Исус Навин има причини да се съмнява и да каже, не мога да победя, не мога да победя тази войска. Защото съгледвачите казваха, хананците ядат израелтяните като на закуска ги хрускат. Той обаче не се предаде. Укрепи се във вяра
защото знаете, че победата е сигурна, защото един пълководец му поведе към Ерихон. Защото битката е негова, е Божия. Същото е вярно за всеки един от нас днес, братко и сестро. Исус завършва своето обращение към всяка една от църквите, описани в 2 и 3 глава от Откровение, така, на този, който победи, ще дам еди какво си, ще бъде запазен от втората смърт и така нататък. Преди това той говори за слабостите на местните църкви, говори и за силните страни, но вече се обръща конкретно към всеки един член на църквата, на този, който победи. Това е лично обращение. Господ се очаква от всеки от нас да победи, да живее живот на победа. И това е едно предизвикателство. Възможно ли е? Възможно ли аз да побеждавам нещата, които ме спъват до сега в моя живот? Четем, че който участва в първото възкресение, няма да изпита втората смърт. Втората смърт няма да има сила над вярващите. Дуайт Муди го е казал последният начин. Този, който се е родил само веднъж, ще умре два пъти. Този, който се е родил два пъти, ще умре само веднъж. И това е много верно. Първата смърт е смъртта на физическото тяло, което е неизбежно. Никой обаче християнин няма да премине през втората смърт, ако се е родил втори път. Втората смърт е смърт на душата и духа, едно вечно отделение от Бога. Ако сме в Христос, ако сме родени, победата е сигурна. Добре. Защо можем да бъдем победители? На каква основа? Защо? Първо място, защото победата бе извоювана от Господа чрез Неговата кръстна смърт и възкресение и става наша, когато повярваме в Него. Това е пророчеството от Едем за изхода от духовната борба, а именно, че смазването главата на дявола чрез нараняването петата на Спасителя. Това се случи на Голгота. И отново в 12 глава на същата книга Откровение, 11 се казва откъде почива нашата увереност за победа. Те победиха чрез кръвта на Агнеца. Има чудотворна сила в кръвта на Агнето. И никой от нас не трябва да омаловажава това. Чух от едни хора, че тази християнска теза е много нечовешка, много кръвопролитна, много жестока. Жестока концепция. По-скоро нашите грехове са жестоки. И това дава основа той да победи, той да пролее кръвта си заради нас. И ако някой от нас поне успее, слава Богу, имаме в живота си много свидетелства за това, че побеждаваме злото, побеждаваме вредни навици, то това се дължи на неговата пролята кръв. Ако някой спечели духовна битка, някакво пристрастяване, ако преживее някаква промяна, това ще бъде чрез кръвта на Агнето. Устояването срещу изпитанието от Сатана утвърждава вярата на вярващия. Вие знаете, че фармацевтичната индустрия използва змийската отрова като средство за лекарства, като материал за много ценни лекарства. Това ни казва, че когато сме верни и когато устояваме, така нашата вяра се утвърждава. И има друг ефект, изцелителен ефект. И за нас, и за други хора около нас. Една противоотрова, която ние придобиваме, която устоиме. Ние можем да бъдем победители, защото Исус се моли за нас. Той се моли за нас. Когато Спасителят и учениците бяха насаме часове преди събитията на Гецимания и Голгота и разговаряха спокойно, но сериозно, Исус каза на Петър: Симоне, Симоне, Сатана ви изисква всички, за да те пресее като жито.
но аз се молих за Тебе да не ослабне Твоята вяра. Аз се молих за Тебе. Знаете, че Петър се отрече 3 пъти, но това негово отпадане бе отпадане от общение с Исус, а не от взаимоотношение с Исус. Той загуби само общението с Исус. По тази причина Исус му каза, че се е молил за него предварително, да не ослабне неговата вяра. Затова той не отпадне от вярата, а само от общението. Като него и ние сме били в подобно състояние, но не сме отпаднали. Останали сме, защото Той се моли за нас. Нашият ходатай е пред Отца. Всеки от нас има своята си лична история като доказателство за силата на ходатайствената Божия молитва и неговото възстановяване. Това е победата на възстановяване на това лично общение, за което сърцето пне. Сатана няма да престане да изисква всеки един от нас, всеки ден. Да изисква да ни присяда през неговото сито, ама то е много ситно, неговото сито. И ако се случи да се провалим, ако се окажем за момент неверни, тогава разбираме, че Господ остава верен. Верен на молитвата за нас, верен да ни прости и ховете да ни въздигне отново. Затова Исус ни казва колко е важна молитвата и ни дава един личен пример с нея. Молитвата, която мнозина от нас пренебрега. Не е молитвата с много думи. Ние акцентираме на подходящ молитвен език, на съвременни тенденции в молитвеното поклонение, на най-святата молитвена терминология. Не. Трябва да акцентираме на молитвеното разположение на сърцето, а не на стила на молитва. Затова съвета на Божието Слово е да преоценим нашето отношение към личното си участие към молитвения живот, тъкмо поради доказаната сила на застъпническата молитва. Силата на молитвата зависи от този, който слуша молитвите и затова можем да бъдем победители. Бащата на известният Джеймс Добсън умира през 1977 година. Тогава неговият син, за да даде почет на баща си за неговия силен пример като човек на молитвата, написва на надгробният камък само 2 думи. Той се молеше. Само това. Това бил източникът на силата в неговият живот. Ако не се молим редовно и постоянно, не можем да израстваме. Има 2 ключови елемента за нашия християнски живот. Божието Слово, Библията и молитвата, като те са като храната и като пиенето, като вдишването на кислород и издишването на въглероден двуокис. Няма как да бъдем победители без тези неща. Трето място, ние можем да бъдем победители, защото Сатана пада от небето като светкавица всеки път, когато свидетелстваме за Христос. В Лука 10 глава Исус изпрати 70-те да проповядват Словото, да изцеляват, да изгонват демони. Когато те се върнаха с радост и казват, покоряват ли се тези бесове? Слава на Бога! Исус казва, не се радвайте. Радвайте се за друго, че имената ли се записа на небесата. Обаче каза, видях Сатана паднал от небето като светкавец. И си мисля, че когато тези дни виждаме много светкавици и грамотевици, това трябва да ни напомня за силата на споделеното слово, когато свидетелстваме за Христос. Сатана всеки път пада като светкавица. Той е победен. Можем да бъдем победители чрез Словото на нашето свидетелстване. В 11 стих се казва на 12 глава на Откровение това. Те го победиха чрез Словото на тяхното свидетелство. Има нещо укрепващо в даването на свидетелство. Понякога хората, на които говорим за Христос, са безразлични или дори враждебни. Но това е нашата действителност. Може да не ни чуят, когато им говорим за греха, но може да ни чуят, когато говорим за последствията
в техния живот от греха. И нека да знаят, че ние принадлежим на Христос и че сме в Христос. Има нещо, което кара човека да стои изправен, когато може да даде подобно свидетелство. Колко често ми се случва да даваме такива свидетелства на вяра? Колко често вкусваме победата чрез свидетелство? Знаете ли, защо никога Голиат не би могъл да победи Давид? Колкото и пъти Голиат да се е налагал да излиза срещу Давид, той никога не би могъл да го победи. Липсаха ли на Голиат здравите, модерните въоръжения? Липсаха ли му уменията в битката, в борбата, познание във военната област? Не. Голиат никога не би могъл да победи Давид, защото Бог, чрез пророк Самуил, го беше помазал за цар. Давид трябваше да бъде цар. Той още не беше станал такъв. Бог имаше план за него, за неговия живот на вяра. Бог има план за всеки един от нас, за нашия живот на вяра, за всеки един от нас е начертал един благословен път, едно служение, един добър пример, който ние трябва да разпознаем, да следваме. И всички герои на вярата ги обединяват точно това. Те търсиха Божията воля, откриха Божията воля и се покориха на Божията воля. И ако всеки един от нас търси, открива и се покорява на Божията воля, то ние можем да бъдем поверители. И ако сме Божии деца, ние не можем да загубим, защото стоим в Неговия път. И всичките планове на Сатана, всичките му усилия, време, енергия биха били напразни. Всички вярващи са победители поради вярата в сърцата им. Който побеждава, ще наследи тези неща. И кои са тези неща, за които не говорим? Няма да има скръб, няма да има плач. Някога подновява всичко. Но също така ни казва, че ще наследи и ще бъде победител още сега, защото имаме Божието въоръжение. Всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра, казва Йоан в първото съборно послание, 5 глава, 4 стих. Почти всяка страница от Библията разкрива, че Бог взема ограничени хора, слаби хора и върши с тях велики неща. Бог не работи с супергерой от началото, напротив. Като Гедеон, който беше слаб човек, но стана воин. Като Йосиф, който беше жертва, но стана победител. Като Савел, който беше гонител, но стана благовестител. Ние можем да бъдем победители. Хората си насилват да правят нещо различно. Със собствени сили мъчат се, но не стигат до трайна промяна. Има три променящи фактора, за да бъдем победители. Промяната започва с установяването на нови взаимоотношения, които вдъхновяват и поддържат надеждата. Нови по-дълбоки взаимоотношения с Господ. Второ, от това ново взаимоотношение има нов начин на мислене. Ние мислим по различен начин. И трето, новият начин на мислене води до нов начин на живот, нов стил на живот. Това е промяната. Може би Бог иска да извършим нещо невъзможно. Кое е невъзможното? Да се справиш с син или дъщеря, който се бунтува и който върви в лошия път? Да споделиш благовестието с някой, който не иска да чуе. Да извършиш нещо в обществото, в настоящия момент, което изглежда налудничаво. Бог ни насърчава. Да се молим, да търсим подкрепата, да вървим към нашия личен Ерихон и да следваме Божиите указания с вяра. Няма нужда да презираме с сила. Няма нужда да докосваме стените му.
само да бъдем покорни на това, което Господ ни е дал. И ще видим повалянето на тези истини. Благодарение на истинският победоносец. Господ Исус Христос. Само ради Него слава. Амин. Господи, благодарим Ти за това, че Ти извоюва тази победа за нас. И днес ни дай да преосмислим всичко това, което ни поразява и което от змея, от змията, от сатана, от дявола, от светът, от принципите. Молим Те да разчитаме на Твоята сила, на Твоята благодат, на Твоята мощ. Вдъхнови ни да вършим дела на правдата. Вдъхнови ни да бъдем Твои свидетели и да видим това, което Ти побеждаваш и да отдаваме слава на Тебе. Амин. Ще спеме на песен с Брат Чавдар. Кой е готов да побеждава?
казвам. Да бъдеш благословен и да бъдеш победител. А сестра Божанка тук ли е? Тук е. Защо извикам нейното име? Защото има юбилей. Не казвам и Бог. Скъпа сестра Божанка, радвай се винаги Господа, не се безпокой за нищо, за всичко има сила чрез онзи, който те укрепява. Филипяни 4 глава. Поздравление от цялата църква. Заповядай да се вземеш. Ако искаш да кажеш нещо, ще ни бъде приятно. Зинада ли ли? Ами, ние ги правим. Благодаря от сърце. Благодаря, мили брати и сестри, от сърце за това, което днес получих. Искам да ви поздравя с един стих от Божието Слово, което е във връзка с Словото, което чухте. По-силен е този, който е в нас, от онзи, който е в света. Първото послание на апостол Ян, 4 глава, 4 стих. Аз благодаря на Бога, че до този момент Той ми е давал сили, благословение и никога не ме е оставал по житейския път. Безкрайно Бог благодаря. Бог да бъде и с вас. Амин. Господи дава сила да се грижи за възрастни неща и да бъдеш отново част от хора, защото те очакваме. Благодаря. Тя има много дарби, които в момента така има нужда да отстъпи назад, но очакваме. Тя особено ценна в женската група в сряда. Тези сестри, които отсъстват в сряда, губят много, когато тя говори и споделя Божието Слово. Според програмата, която миналата неделя раздадахме, тези от вас, които нямат, могат да си я вземат за месец май, има доста извънредни неща, освен събитията през седмицата, сряда, събранието на сестрите от 16:30, молитвено събрание от 18 часа, библейските групи през цялата седмица. Следващата неделя пастир Алексей ще ни говори своята поредица върху първо послание към Коринтени, този път от 4 глава. На 19 май в събота ще има представяне на книгата Бунт, надежда и изкупление. Англоязичните преводи от българския 19 век, а представянето от автора Мария Пилева, това ще бъде в кафе Книжарницата. В последния ден на месец май, 31 четвъртък, 31 май, ще има дискусия, водена от Харта, духовността и европейските ценности, пак в кафе Книжарницата. Да знаем за тези неща, нека да се молим и да каним нашите приятели на тези събития. Отворени сме за идеи, за новите неща, които предстоят за бъдеще. Кафе Кожевницата днес няма да работи веднага след службата, както обикновено, но библиотеката ще работи. Сестрата Вили е тука. Ще завършим с борба непрестанна е този наш живот. 561-а, по време на което ще съберем доброволните дарения за църквата. Thank you.
дадохме на Тебе, молим Те да ги умножиш и да се използват мъдро от ръководството за разпространение на Твоето Слово в този наш народ. И сега благодатта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде всеки един от нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, в нашата страна и по целия свят, сега и през века. Амин.